Представям ви песента Крайна любов в изпълнение на поп-дивата Мария Илиева и поп-дивия Пламен Ботов! Този начин де Потънал съм Не помня от кога Тъща Бъл Ако света Света Вече спиш Очите изпивам Смихваш се на сън Като дете Искам биби ти Търси вина, ох, тебе в нас По-добре си върви По-добре си върви Не мога аз безкрайно Да те обичам тайно Крадена любов Добри живот Не мога аз безкрайно Да те обичам тайно Крадена любов Те са чудесно. Те се гледат влюбено, уважаема публика. Все пак пеем за любов, Иван. Пеете за любов, не може да. Има ли данни Пламен да стане голяма истинска музикална звезда? Не само, че има данни, той го е показал. Аз съм била щастлива винаги, когато съм виждала как печели състезания за истински таланти, защото той е много отдавна на сцената. Затова има и сериозно присъствие на нея, самочувствие подплатено. И мисля, че България има нужда от една много сериозна нова звезда. Мъж, какъвто е Пламен. Трябва да се много с него. Много шум за Пламен, защото той заслужава. Много ти благодаря, Мария. Благодаря ти. Да изпратим Мария с аплодисменти. Това беше хубавото. Айде посилвай, айде посилвай. Сега застани тук и слушай забележките на журито. Не знам дали старопрестолния град, че от двамата сте оттам е причината да се получи такава химия между вас. Но Крадена любов ми прозвуча по съвсем различен начин.
Ти се включи в нейния стил на пеене, което е прекрасно, импровизира много удачно. И мисля, че ти наистина започваш така... До сега не си показвал своите възможности, но сега вече започваш да показваш своите възможности. Не всеки може да импровизира добре, ти се справи, перефразира прекрасно. Аз мисля, че това ти е едно от най-убедителните представения и затова ти поздравявам. Благодаря много. Определено самочувствието ти е подплатено и има защо, но беше малко притеснен от Мария Илиева, което е обяснимо, разбира се, до толкова красива, толкова талантлива дама, няма как да не си притеснен. Може би затова, поне на мен така ми се чу, че малко беше несигурен в низините. Спри да се притеснява, защото наистина можеш много. Лично аз знам, че е така и искам да го видя, искам да го чуя. Това е. Мерси. Страхотен тембър. Готин си, давай напред. Благодаря ти, Павел!